бавничко. Така, по-бавничко. Браво на момчето. Ела, Дели, ела. Може да пробваме, да. Ела. Руми, снимаш ли му клип? Да. Как ходи момчето? Ходи, бе. Не е съвсем безпомощен. Хич. Стига да е. Ела, Дели, ела да си видиш квартирата. Ела, детко, ела. Ела, детко. Браво. Браво, браво, браво. Браво. Браво на момчето. Айде, ела, пак. Ела, детко. Не ти. Били. Ела, бе. Ела да си видиш квартирата. А ти си едно лекенце лосицко. Аз много ти тебе ще те бия. Да, те бия. Това водичка му се пива. Трябва по-ниско нещо за вода да му изнамериш. Ох, защото той не може хубаво да се изправи. Ох, защо ме я досваш ти?